Знаеш ли, че най-добрите блокчейн специалисти изкарват стотици хиляди долари на месец? Това е така, защото блокчейн приложенията често оперират с огромни финансови потоци. Съответно, качествените и опитни блокчейн програмисти са изключително важни и търсени на пазара. Аз съм Росен Сантев, съдружник и блокчейн лид в Encorp.io. За мен е огромно удоволствие да те поканя в предстоящия модул на SoftUni Blockchain Development. В него ще споделя своите знания и опит в изграждането на децентрализирани приложения и смарт-контракти. Модулът Blockchain Development се състои от два курса. В първият, Blockchain Development Fundamentals, ще научиш основите на блокчейн технологията и ще се научи да създаваш смарт-контракти с езика Solidity. Във вторият, Blockchain Development Advanced, ще се запознаем с по-сложни концепции, като Oracles, DeFi, Security, газ оптимизация, дизайн патърни, апгрейдабилити, както и работа с фаундри. Модулът е подходящ за курсисти, които са усвоили основите на обектно-ориентираното програмиране с езика JavaScript. Успехът понякога е на клик разстояние. Запиши се сега!